Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Garry's Mod PWR. Преди да започнем, ако искате още на тази поредица, не забравяйте да счупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Също така, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. Да не забравяйте, че може да използвате промокодовете HEX21 и HEXPC21 за отстъпки в ZoneBG. А сега ви пожелавам приятно гледане. Кото ти можеш хора да играш, бе. Много ясно, аз съм тренирал до 7 клас хореография, мой човек. Тоест пак аз се раздам мега много. Хване се за кръста, един чорап и почва да го вее. Удри, удри! Ява роза ще за кича. Е! Какво беше това? Хълцане и казване на нея време. Като някакъв дядка беше. Е! Ела и ме вземи! Монстра е педо! Това е защото не снима! Гей, каква ботка съм! Ела веднага ме намери! Къде си, къде си? Аз съм е бати батката, брат. Ма... Ааа! Уа! Ей, бе къс. Ай, я те убия веднага, като ме... Майко! Ужас! Кво си зобил, бе, монстъре? Не знам, ама тук ги хванах, едни ги изцепих. What? Ето го! Ве, ама аз не мисля за човек! Ааа, горкия ми брат! Леле! Брат, не виждам нищо! Къде съм? А, натисни F, за да си включиш фенера. Има афакът, отиди да ги убиеш. И не... Така, надясно. Надясно по стълбите горе има две афакът. Ти мъртъв ли си, бе, брат? Не, гледам те. Как ме гледаш? А, няма да ти кажа. Ти нали? Виждам те. От не си ли всякъде... в играта? В играта ти съм. Не си влязал. Е, чакай, как ме... Жена! Аз съм! Не! Копеле! Откъде това се появи сега? Е, тия тука! Не ги видях! Бяла вода ще за кик на Ючу на таксито, бича. Това си го включвам в клипа, това твой клип. Ай, ей, горе! Си репорта за авторско право! За какво за горле на Дюнер? Да. Тън, тадън, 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 тарарън. Ще ти сгъна семейството. Не, не, ай, бе, брат, какъв е тоя трайхардър, аз да не съм тук, аз господ, бе! Ти си монстър! Ай, какъв е тоя, бе, ай, май таш, лайното но лайфърско, на педо бе, бе! И чудрастък си, ела и ме взели! Той Костор не се чуе, той Коцака с 5 секундно забавя. Той е сговорен дефект, Коцето. 5-6 години те. Това се пуси румънско, майя ти, майя хо. Този аутплей, този аутплей, брат. Помощ, не заслужавам да умра. Не заслужавам да умра. Но ще умра. Аз съм на големия, на малкия скок, пардон. Тан-тара-дан-тан-тан. Тан-тара-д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 ан-тара. Брат, така бе аутплейнах, но нямах шанс просто. Барабам бам барабам бам барабам бам барабам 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 бам барабам бам барабам бам барабам бам барабам барабам бам бам. Отиваме към големия скок с перото, големия скок. А, монстър е, нали знаеш, че този пич е VIP и ще ти изяде каквото и да правиш. Настигате! Настигате! За малко. Ох! Добре, този път се радвам, че педото не е бърбаджия. Това се извинявай, обърках те. Това е от преди 9 години. 9? 9 е. Майко ми, тоя пич вече може да се е пенсионирал. Не бе, пича беше средно млад. Монстър е! Къде си? Не беше тук, стар. На... Чей, добре, не си педото ти. Аз съм се скрил на синьо кафявото. Къде беше това, аз не помня. Слизам! 3, 2, 1! Умрях ли? В черно-белия тунел трябва да... Добре, не съм. Аз съм на центъра. Педото го няма. И 66, 50, 50. Този пич мочка ли се казваше? Мочка. А, ето го! Видях го перото! Видях го, че се движеше! Къде си? Може да се е боцнал някъде на клечка нещо, пиронче. А на боле, а на боле... Де е настъпил кавърка? Аз съм настъпал пирон. Боли. Аз съм сядал на пирон. Аааа!
Коце! Не познай дали боли. Зависи къде е влязло. Абе, ти смутаняк ли си? Защо не каза? Казах! Ти защо не гледаш? А, не каза. Защото той се занимаваше да слуша и чу от разтъкса. Аре, моля ти се, игра, моля ти се! Писна ми да ме изнасилват, не ми върви! Искам аз. Този пич каза, че ти си истинския BG Monster, вау, не знаех. Охо, ето го! Гад малка! Стой! Той искам да видя на къде ще тръгне. Към нас е! Панар, аз тръгвам от друг. Упи, пал към тебе тръгвам. Не! Не го виждам! Чисто е! Добре! Аз съм Гошко и да, от Горица. А, Василе? А не, къде си? Аз съм пак не отговорил. Да ти направя монстър е дечица! А, не мерси. А, това ли си ти бе? А не, това е космонавчето. Любезно изчакване. Здравей, приятел, ще ти подам ръка или нещо друго. Хвани го. Се, а, това се качи, what? А, това бе. А, това е кацака. Кацак се казва някак. А, так му викам код стоя влязал. 10 000 точки, holy fuck, ловче за теб, мен! Майко, вече имам 20 000, айде горе ме милион! I sexy and I know. I sexy Монстър, не, само и секси не си ти. I sexy and I know it, boy. За някои хора може да си сладък, ма за мен си бак ти си да човек. А! Батъл, бърках Хагрид за педото! Какво съм за теб? Киселак. Кисел човек, защо е? Това е така, да, защо? Ами като е така... А, педо? Педо? Това е педо! Мате, уби ме във въздуха! Въздушно самоубийство. Оооо, днес не върви! Ти си мъртъв ли, бе? Да! А, защо ти обрял? Нали имаш клип да правиш? Така като си пърта по повече време, някак да стане. А, моля ти се, не знай! Колко си забавен! Ще чупа нещо! Чупи, чупи. Добре, когато ти не снимаш, ти живееш! Когато... Да, не си имам... Нали знаеш, няма смисъл да го казваме вече. Защо сме проклети? Два тиранозавъра. Нещото хаото едно аниме, което съм го гледал и е половината на тази на този размет. Знаеш аниметата за какво са? Монстре! Ти нещо да накажеш, погледни! От красиво момиче стана на бахти звера! Ти на Хагрид може да си му колкото едната топка. А видях му брат газа! Разгаши тега докато ходи позираше! Пак! Оле! Ичката! Бервинс, хайде моля ти се игра, хайде моля ти се един път, поне. Не. Ектомозавър. Не. Ектомозавър. Ела на големия скок пъти. Големия искаш да кажеш. Къде си? Куцака е влязал. И афака. Куце. За кой е влязал? Не знам, ето те монстъре. Ще вървя с теб. Ти ми носиш късмет. Давай, на къде да ходим? Айде, идвай. Ма така. Трябва да ме следваш дословно. Следвам те дословно. Ти по принцип живееш. Така че ще се мъкна с теб. И аз умирам по принцип накрая, ако ме води някакво про. И направя някакъв завой. Чакай. Обглеждам се за всеки случай зад нас. Чисто е, чисто е. Стане, ми казва, че ще ме завреш долу. Добре, няма. Така, давай, давай. Ти ще си страфта. Ако умираш, къде е? Куцака. Куцака беше там. Извиня сам. Добре, тръгваме. Стой! Не си хъби стамината, тичай бавно. Не си я хъбя, лута фър. Добре. Просто ти си адски бавен. Тука не беше много добре да минаваме. Знам, защото е тук, аз исках просто да те стрес. Ето ме съм нагоре. На, идва за тебе, за тебе, за тебе, бягай, бягай! Беги! Зави, не продължи към нас, не зави към нас. А, на къде отишъл? А, той ще долу! От тази тука страна ще дойде. Върни се. Ага. Про тактиките на монстъра за момента успяват. Това е защото има патка, ама той аз имам патка. 5 секунди чака на ново. Умря? Така спадна. Идва! Оттам! Скача на жълтото. Ще дойде отдолу, ела тен съм. Не, скочи от жълтото. Не, монстъра, оттам, видях го. Ама той трука към дупката, бе, брат. Скочи в дупката. Да, скочи наляво.
Ето на тука. Да. Което означава, че ще ни дойде отзад. Идвай сега, стой. Къде си бе? Стой, давай, давай. Ама аз водя, махай се. Води бързо. А, зада се! Вери пич. Той май гони нас. Монстър трябва да го прецакаме. Разделихме се! Тръгна зад мен! Мизерник! Бой! Помост! Помост! Пупи ме! Как? Добре, как? Скочих! Дава ми труп на кръгче. Не, той просто си искаше мен! Хайде! Моля ти се, игра! Моля ти се! Ти за утре ли е това? Да. Утре ли ти е тези? Да. Пред кой скок? Пред червения? Пред червения, пред червения. Добре, качвам се нагоре тогава. Искам поне един рунд да оцелея до края. Защото това ще бъде голямо мъчение. Голямо мъчение. За първи път май ми се случва да не оцеля нито един път. До края. Да, но аз съм... Е, бах ти думбака, брат! Майко, помислих го за човек! Гоните само теб. Ти баваш ли се? Коста! Гонят ма! Тебе ли те гонят? Кото се? Нямам скрин, що съм някаква бейси глинка. Бейси глинка? Кой бейси глинка? Майко мила! 15 точки! Аз щях да скоча в него! Помислих го за човек! Бах ти дебелата свиня! Аре бе брат, моля те, дай ми... Панда дебела мръсна! Аре бе, дай ми... Добре, този рунд е писано да оцелява. Кото се, здравей! Няма бе брат. Дебеля! Да, майя, то никой не го мисли за педо това нещо. Де, то не прилича на педо. Е, лая, бе, заминай. Чай да си купа скин, че те го отговорим за скин. Така. А, останахме само 9 човека. Монстър, жив ли си? Купвам си скинчета в момента, да. А, ще умреш, внимавай. Ще си купа вече две срещи тази... с педото. Ще купа 69 точки от Тива Рекс, благодаря ти. Ми остат 10. Знаете ли, имам идея. В момента, в който го видя, скачам надолу. Той ще тръгне натам. Монстър, кажи ми ако го видиш някъде. Как да кажа половината? Добре бе брат! А, виж! Той е само за един човек ли скочи бе! Тумбък дебел! Не съм ли симпатичен? Дърт, дядка с патка и очила. Очилата ти дори не ти стават на главата, те ти стърчат назад като антени. Защото съм умалена дядка. Умалена дядка с голяма патка. Монстре! 16 секунди! Беги, дедо! Дедо, беги! Снимаш ли ми, кажи? Да! Кота панда, бе! Той се отказа! Защо? Бра, той иска само мен да ме... И така, хора, до тук ще приключваме с днешния така мъчителен епизод. За жалост не успях да оцеля нито един път, което не знам дали ми се е случвало преди, но няма значение, надявам се да сте се забавлявали. Ако е така, не забравяйте да чупите лайк бутона, като нека минем 10 000 лайка. Ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате и разбира се, линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието. Благодаря ви, че гледахте, бабай и до следващия път!